Искам само да забележите колко интересно се отваря. Добре. Как се чувствате като единствената дама с BMW на Audi събор? Много добре. Добре, какво е BMW-то? Можете ли да ни кажете? BMW-то е 46 купе, десен волан, 1.8 автоматик. Автомобил е 2000 кубика, 16 клапана, 180 конски сили на колела. Всичко сам съм си го правил, да? Може ли да отворите капак? Може. Искам само да забележите колко интересно се отваря. Добре. Да ви питам, кое е най-скъпото нещо, което сте правил по колата? Буталата и валовете. И сега няма да участвате, вероятно. Не, ние сме само за красота. Само да внасяте малко цвят сред всички Audi-та по едно BMW. Задължително трябва да има една хубава кола на Audi събор. А карате ли си я градско? Не, абсурд. В никакъв случай, добре. Особено в Кюстендил ще ни арестуват веднага. Добре, Audi или Mercedes? Audi. Сега ще ви дадем и наградка Еликсир, нашата първа напитка за продуктивност в България. Елексир за фокус, да не ми стане нещо. Има купени само който е натурал. А ти коя марка предпочиташ? Audi, BMW или Mercedes? Пиши долу в коментарите и да разберем кои са по-големите фенове.